Така, Вече Коки играе. да. Защото да се редуваме. Да. Утре ще качим, ще видите и още. Това е нашата кратка поредица от 4 видео. Да. Игнорирайте това нещо, което искам за Рика. Това ми беше часовника. Майка, какво беше това, бе, брат? Някой те бутна или падна? Паднах! Та, още не е ден, но преди малко се отровихме и Затова не сме снима. на 2 сърца и половина. Сега това... Така че по-добре внимавай. брат, това не е неговощо, не мога да скача. Сега. Качвам се. Там ми е. Трябва да се върна там. Къде е камерата на това нещо? Тук. Yes. Добре, качваш се. Сега дано отгоре яба крипър. Ако имаше доста трол Сега, играта. да, беше това ще да вече е ден. Супер. Най-сетне фокусира. Да, и при мен много често. Защото... Чакай, трябва да седа на едно място, за да не... Ама и... Това кое снимаме? Да стана ден, да. Чакай, че си снимам краката. Кажи когато. Да спирам. Сега те изкачваме. Имам чувство, че има штурец в къщата. Толкова... Сега си да има крипър. Къщата ми. Сега, ако има крипър, си дет. В смисъл, имаш щит, ама... Чувам ги! Къде се качваш? Сега чакаме. Да измерят с пъти спри.